казах и преди малко точно по тази тема, всеки си пуска нещо и аз трябва да отговарям. Аз казах, моите, за мен трябва да се съди по действия, които върши там нататък, които му възпряга. България има сигурно 50 телевизии, 200 сайта или не знам колко и всеки ден отговарям на някой. В крайна сметка, аз, знаете, предишният ми отговор на предишните покани, така че това е достатъчно. На този етап това е което мога да кажа. Трибуна Пловдив. Състоянието, кога той ще бъде готов за игра? Този въпрос не е. Не мога да документално не отговарям за нещата. Артур е готов всеки момент да почне да играе. Тренира сериозно, отговорно, добро състояние. Очакваме документи. Друго колеги? Марица Фон. От това, което видяхте първите два матча на Ботев, трябва с две думи. От какво сте доволен в сравнение с Сента и къде има още неща, за които са належащо да бъдат коригирани от крайни. Интересна истината, имахме така тежък старт на сезона, също доста обигран и добър отбор, но смятам, че специално в първия матч Ботев игра вдъхновено, игра с оглед на новата схема, така както искахме. Естествено, имаше моменти, в които имахме все още проблеми в владението на самия матч, особено срещу Лудогорец. Да владеем матча, ние да сме отбора, който диктува по-дълго време и темпото, и топката, ако щете. Но пък бяхме доста така опасни в атака особено. Успяхме да реализираме два гола на в първия матч, което също е така положително. Все още според мен негативната страна е така, затварянето на пространство, постъпите към нашата врата, като започнем особено от атакуващите футболисти от халфовите. Също така негативната страна беше в първите два мача статичните положения. Не съм доволен как се справихме. Това са неща, които могат да се изчистят съвсем така, с повече воля, с повече характер и с повече ангажираност в тези фаза. Докато във втория матч имахме и контрол и на топката, и на матча. Две негативни неща могат да отчитат във втория матч. Че не реализирахме втори гол, за да положението, които имахме, за да успокоиме матча. И естествено, пак казвам, на момент имаше несигурност в статичните положения, че като желание, като контрол на матча, като амбиция, като притискане на противника, почти в 90 минути, може би 85 минути ги държахме в собствената половина, което беше положително за нашия отбор. Имаше и двата мача видях футболистите с огромно желание, с амбиция да се покажат, че играят добре, което е най-важното. Естествено, чисто като сработеност и като тактическа дисциплина трябва доста да работим с оглед на това, че предстоят сериозни мачове и сериозни дербита. Така че Ботев показа и добри неща, показа и неща, които като грешки, но най-притеснителното и изненадващо за мен е последните два мача, плюс мача с Черно море, който беше. Че допуснахме гол от статично положение. След това преди това имахме доста по-тежки тестове на центриране на статично положение, където бяхме почти безупречни. Имам на предвид и двата мача с ЦСКА и двата мача с Локомотив Пловдив, където са изключително силни на статични положения. Надявам се, повече казах на ангажираност от играчите, за да изчистим, защото колкото и да го тренираш, ако не си ангажиран достатъчно в ситуацията, нормално е против. Или повече искаш, противникът иска повече от тебе да спечели въздушния двубой. Значи проблема не е в противника, проблема е в нас, честно. Така че ни трябва да сме без значение. Тук няма значение раз или височина, ако скачаш добре и на време всичко може да бъде предотвратено. Значи, общо взето можем да дадем така една позитивна оценка да, като желание, като амбиция, като така и до някъде изпълнение, майсторски изпълнение, които видяхме през тези двата мача. Трябва да се отчитаме най-вече грешките, за да ги изчистваме и да вървим напред. Знаете, че аз съм човек, който обича да търси проблема на неговия отбор, а не да го замажва, защото една рана без да я почистиш, тя не може да зарасне. В крайна сметка, едно трябва да знаят всички нашите футболисти, основно, че в футбол, особено в съвременния футбол, решаващи са детайлите в играта. И трябва да се напънат малко на чисто футболен език главите, за да запомнят някои детайли, които решават нещата както и на статични положения, така и в позициране, така и в отиграване. Така че това е основното нещо, което мисля, че трябва да продължим да работим.
Имате ли предпочитания на кое място ще завършите, при положение, че системата Бергер е ясна? Дали програмата ще вземете на 4-я, 5-я, 6-я и има ли тази изобщо значение за вас? Единственото сигурно за сега, че зависи от нас, ако спечелим, ще запазим местото си. Оттам нагоре на кое место ще завършим, зависи от нашите противници. Ако те губят, а ние печелим, нормално е да вървим нагоре. Мисля, че този кръг е доста така напрегнат и никой не може да каже сигурност дали ще е 6, 7, 5 или как там, 4 или къде може да стигнат. От 4 до 6, 7 место мисля, че може да има винаги разместване според това кой печели и кой губи. Но каквато и да е програмата ни, естествено трябва да се съобразим с нея. Това сме си заслужили, там ще бъде. Казах, ние сами си направихме така положението в първенството, чисто да сме изоставащи с оглед на... Загубихме такива мачове, които сигурно 100 години няма да ги загубим. Затова и пак казвах след мача с Нептун, че съм доволен, все пак ни допуснахме гол, успяхме да отбележим един, където преди проблема не беше, че в тези мачове допускахме и гол, което вече ти прави задачата доста по-трудно. Други въпроси? Виждам, че няма, така че благодаря за вниманието. Да.